Ай, море смрдло, ела море, тука море, ей! Идам, Скопски, идам. Серах. И гов съм стегнан. Що си я дела лайна, море? Смрдло не е една. Отпраш кабри, разпия! Верни другари. Гледайте само, шо се е Айде, напутава бе. у газов, ей! Скопски, ама гледайте, така бе. ми прави. Гледай шо правила, бе, ей! Гледай, де го сбирало това, бе, ей! Де чепне там да видим? Ей, каса върте лево, десно, видейте интересна работа, посарала го. И ве чекам вечер тамо на Мечкин камен да играме кантер. Тики си кантер, тики си терор. Добре, Скопски! Скопски, абе да не е скапненко. Ама бе, Скопски, да му е майката! Амам, бре, Скопски. У кола ли ке ме ебеш, бе? Не, у сайбер ке те ебам на сепаре. Я не сум гола вода, бе, я имам писи двойка, бе.